Току-що приключи конференцията си пак, на която бяхме от името на България Ивайло Вълчев и аз, той като представител на българските евродепутати в партията на консерваторите. Аз като представител на Българската консервативна партия Има такъв народ. Има нещо много интересно, което хубаво да се знае. Тук усещането беше за победа, колкото и нагло да звучи. Победа на здравия разум над либералщината. Победа на консерватизма, който означава здрав разум над зелени идеологии, над идиотии за полове и смяна на пол, над идиотията за финансиране на медии, които да генерират фалшиви новини. Беше демонстрация на завръщане на нормалността в тази конференция. Надявам се в Европа по-бързо да го осъзнаят, че заравянето на главата в пясъка и твърденето, че зелената сделка е прекрасна, или че децата могат да сменят пола, или че могат да се финансират всякакви медии, които да лъжат и да обвиняват останалите за собствените лъжи, да осъзнаят, че това приключи. Просто приключи. От тук нататък ще има обратна вълна и всички онези, които получаваха пари за да лъжат и за да обвиняват останалите, ще платят сметката. Това се задава и е хубаво да се знае.